И ти казвам наистина, бе. Рожден ден цял месец празнуват хората. Да, бе. Секунда. Пронто. Абе, знаеш ли, че Ардес имат рожден ден? Да, разбирам. Цял април месец с топ оферти. Добре, ще ги покажа. Всичките ли? Всичките, да. Ама те са стотици. Колко? Да, бе, батенце, промоцията е голяма. Добре, само някой. Добре, сделка. Добре. Арбатенци. Започваме с една скромна китка от смартфони. Тук до мен се намира Folded от Motorola Razr 40. Както може да видите, преди малко говорихме даже с него, работи перфектен, тествал съм го. До него ще намерим малко по-бюджетния вариант, отново на Motorola G24. Или пък ако сте фенове на Samsung, имате и Samsung A16. Отново, така по-бюджетен вариант за вас. Както и още много други телефони, които може да намерите в сайта на Ardes.bg за техния рожден ден. А ако случайно сте фенове на iOS, а не на Android, Ardes са оторизиран партньор на Apple. Компютъри ли? Имаме ги. Тук до мен е Ardes Game Zone машината, предварително сглобена за вас и за вашето удоволствие, както и много други машини, които може да намерите отново къде на сайта на Ardes. Ако сте един от тия хора, които не обичат да си сглобяват компютрите, искате да отидете и си купите нещо, да го сложите вкъщи и то да работи, имате тази невероятна възможност. И при това без да се налага да чупите парите в банката. Ardes Game Zone разполага с Ryzen 5 7500F, който работи на 3,7 до 5 ГГц. Разполагате също така с Nvidia RTX 4060 Ti 8 гигабайтовата версия. Имаме дънна платка на ASRock B650M и 32 гигабайта RAM памет, която работи на 6000 МГц. Перфектно решение, както казах още веднъж, ако просто искате да цъкате игри и да се наслаждавате. А разбира се, няма как да си купите компютър, без да си вземете и периферия. А тук от Gloria са се погрижили ние да имаме топ периферика, разбира се, на топ цена, защото в момента при нас е металната, сребристо-бяла с кафеви суичове, както може да видите, доста елегантни, не вдигат много шум, както аз обичам. Отново имаме две мишки, бяла и черна, модел D, 12000 DPI, RGB и разбира се PixArt сензора, който е PMW3360 оптичен сензор. А що се отнася до монитор, отново не сме се спестили, имаме 27-инчов извит монитор от LG, 180 Hz с VA матрица, G-Sync, FreeSync, всичките екстри, имате ги. Но чакайте, това не е всичко, елате сега тук насам да ви покажа брат ми как се е оборудвал с най-новата модификация Garmin 7 Pro, майка. Не е какво да е. А ето тук слуша най-новите хитове с безжичните слушалки на Creative Zen. Колко е часа? Към 1000 лева часа. Garmin Fenix 7 Pro. Тук си говорим за нераждаема стомана. Power Glass, силиконова каишка, до 73 часа живот при GPS режим с соларна батерия. От космоса се зарежда. Или до 22 дни просто обикновена работа с тази соларна батерия. Разбира се, имате Wi-Fi, Bluetooth, GPS и 32 гигабайта памет и още много други екстра, които може да видите къде е в ardes.bg. Линкът е долу в описанието. Няма да безпокоя. Само да видя тук какво слушаш. Не го изяждай. Я да видим. Тук имаме Creative Zen, безжичните слушалки, които работят с Bluetooth 5.3, имат вграден микрофон, чистота на обхвата от 20 до 20 000 Hz, съпротивление от 32 Ома, до 7 часа време за работа при напълно заредена батерика. Всички продукти, които видяхте във видеото, може да откриете от линка долу в описанието, както и още много други, които в момента са на промоция заради рождения ден на Ardes. Имате време само до края на април да се възползвате да си вземете нещо, така че действайте. Благодаря, че гледате това видео, благодаря на Ardes, че ме поканиха да отпразнуваме заедно техния рожден ден и ще се видим в следващото.